Енергията е символът на съвременната цивилизация и гаранция за бъдещото й развитие. Днес все повече хора осъзнават големите рискове от дълго продължилата зависимост от изкопаеми горива, отделящи въглероден диоксид, серен диоксид, азотни оксиди, прахови частици. Сред тези рискове са изчерпването на изкопаемите горива и високата, непредсказуема цена, замърсяването на околната среда, заплахата за здравето, изтъняването на озоновия слой. Алтернативата днес е използването на възобновяемите енергийни източници. За кратко – ВЕИ – ветрова, геотермална, слънчева, енергията на приливите и отливите. Един от основните представители на ВЕИ е биомасата за производство на енергия. Органичните отпадъци от горското и селското стопанство, от промишлеността и населението формират при съвременните технологии огромен енергиен потенциал. Хилядолетия хората са използвали биомасата за топлина, но днес идва на смяна нов, високоефективен начин за пълното оползотворяване на нейната енергия. В много райони на България биомасата е в изобилие, ефтина е, отглежда се бързо и лесно. В първоначалния си вид биомасата е само суровина. След преработка тя става енергиен източник за отопление и електричество, който вече успешно се конкурира с изкопаемите горива. Интересът към ВЕИ не подмина и България. Лидери в това отношение са общините Ихтиман, Банско, Чепеларе с техните мащабни енергийни проекти. 2006 година, месец декември, централата започна, въведохме в експлоатация, спряхме се на модела биомаса. Това е част от нашата политика за енергийна независимост на общината. Капацитета на централата е 2 котела по 5 мегавата мощност. Още ни абонати в момента са 52. Училища, детски градини, читалище, музеи, големите хотели в центъра. Ние сметаме да обхванем 50% от Банско, което ще бъде много добре от екологична гледна точка, защото на половината от града ще изчезнат комините, които пушат. Нашето училище премина на отопление с биомаса. Рязко спаднаха сметките. Много сме доволни от отоплението с биомаса. В Банско бяхме първия хотел. Получаваме освен топла енергия и топлата вода, естествено. Тъй като всички вече започваме да мислиме съвременно и смятаме, че това е едно наистина екологично гориво, освен че е по-икономично. Просто биомаса е нещо превъзходно и хубаво. Отоплението може да се регулира. Просто и за поддръжка нямаме абсолютно никакви проблеми. В момента сметките за ток паднаха. По-добра придобивка от тази не сме имали. Постоянно топла вода през лятото и през зимата. Топло, много. Близо до Ихтиман има компресорна станция за поддръжка на газовото трасе на България. Начин на комуникация като логистика предполагаше да се обърнем към друг тип енергия. И най-вече, вместо да димат много комини, един комин да отоплява един град. И многото ниско квалифицирани хора, които живеят на наша територия, да бъдат мотивирани да работят там. В зимно време стоят и по-надълго, по-топличко тук разни така ескурзионни групи, вместо да обикалят навънка по улиците и по музеите, тук като видят топлинка постоянно. Въпреки че това е положително развитие, то бавно се възприема. Някои не могат да прекратят дългосрочните договори за доставка на газьол. Други се притесняват, че нямат ноу-хау или човешки ресурси за събиране и оползотворяване на биомасата за отопление. Трети не могат да се разделят с старата си техника.
Тези и други задържащи фактори водят до критични ситуации в повечето български общини. Най-бедната страна на Европейския съюз за отопление все още използва най-скъпото течно изкопаемо, което замърсява въздуха и застрашава здравето ни. Това гориво гълта до 80% от енергийния бюджет на повечето общини. Темници няма. Има по-скоро хора, които не смеят да се включат или просто не са сигурни. Има коментари, да речем, от рода: добре, ако свърши материала за тази централа, какво ще стане? Аз не виждам как ще свърши. Около нас района е 70% гори. Много малко от бизнеса смята финансовата изгода отзад напред. Тоест как да се намали разходите. Мисля, че е по-важно да има обороти от посещения, но аз мисля, че това е работата на общината, ние да създадем спокойствие и увереност на тия хора и на бизнеса да се включат и да консумират. Често хората свикват със статуквото. Не обичат да влизат в революционни проекти. Не вярват в това, че ние можем да смениме котлите, системата, абонатните станции, отоплителната система, че те ще получат по-евтина и по-качествена услуга. В много европейски страни ВЕИ алтернативата е вече реалност. Една от техните инициативи е ВЕИ Шампионската лига. През 2010 година на конференцията в Дюнкерк, Франция, второ място в категория биомаса печели българската община Банско. Чувствахме се и горди, и радостни, че сме успяли да създадем проект работещ, който може да се конкурира с такива проекти като германските, като френските. В България има проекти на същото ниво, ако не и по-добри. Нашия девиз е: освен туризъм, Банско да стане и град на зелената енергия. And our big ambition is Bанско to be not only a tourist center, Bанско to be a city of green energy. Благодарим на видеото. Thank you. По инициатива на Асоциацията на българските енергийни агенции беше създадена Националната ВЕИ Шампионска лига, към която се присъединиха градове и общини от страната. По аналогия с футболните лиги, всяка година се излъчват национални шампиони, които след това се състезават на международно равнище. Конференцията откриваме с награждаването на победителите в Националната ВЕИ лига. Първо място категория биомаса, община Банско. За втора поредна година Банско е безапелационен победител в Българската лига биомаса. Господин Захов, заместник-кмет на общината, медал има и за Бул Екоенергия. Моля техен представител да го приеме. Моля да излязат напред госпожа Петкова и господин Захов. АБЕА е едно гражданско обединение на здравия смисъл – алтернативната енергия. Нейното оръжие са конференции, семинари, партньорски проекти, разпространение на добри практики, участие в различни международни инициативи. АБЕА е свързващо звено между бизнес интереси, частни инициативи, държавни структури, местното управление за ускорено внедряване на ВЕИ проекти. Символа на АБЕА от тази дейност е обединението на различни хора в постигането на една цел. Време е и други градове да се замислят сериозно над идеята за използване на възобновяеми енергийни източници, каквато е биомасата за отопление. Помнете, не сте сами!
Подкрепа ще намерите от членовете на Асоциацията на българските енергийни агенции. В тези агенции има експерти, работещи ръка за ръка с общините, за да направят този преход възможен. Чрез проекта ВЕИ Шампионската лига се събират и разпространяват най-добрите практики от България и другите 6 страни членки.